Здравейте, приятели! Добре дошли на моят нов канал Остър като бръснач. Аз съм вашият домакин и водещ Август Александър. Или накратко Август. Рядко ми викат цялото име. Само, извинете, на официални събирания или каквото се пада там. Този канал го направих, за да си засичам бръсненията. От време на време ще правя клипове. Може и да е по-често, може и да е по-рядко. Така че, като за начало, просто този клип почвам с него, пък ще видим какво ще стане. Ще има и на английски, ще има сигурно и на руски, където ще ми е мъчение, защото там има много думи, които не знам. Но за сега да почнем с този клип. Така, в момента часът е 2 и... колко? Почти 2 и половина. Така че смятам, че е много подходящо бръснението да бъде с ето този сапун. Chiseled Face Midnight Stag. Или на български Chiseled Face е изсечено лице, изваяно лице, Midnight Stag е среднощен елен. Така. Но за този сапун малко по-нататък. Да говорим първо за самобръсначката, която ще ползвам. Тази самобръсначка е известна на почти всички. Mule R89. Ето как изглежда. Ще я покажа по-отблизо и по-подробно после. Не е моя, а е назаем от един мой приятел, който той си я взе. Първо така аз го зарибил в това хоби. И той си взе тази самобръсначка като първа и е много доволен. Ползвал съм преди, мисля, че два пъти, но сега ми я даде за малко по-дълго. Аз му дадох на него моята самобръсначка Hanson Razor. Така, малко история за тази самобръсначка. Значи, Mule, компанията Mule е основана през 1945 от Otto Johannes Müller. 45-та след войната, след като е роден, ранен, след като е ранен във войната, той се връща и почва вкъщи своята малка компания за четки. Компанията главно прави четки и с това е започнал и дълги години наред се е занимавала с това. Но след изгаряне на фабриката и след смъртта на Otto Johannes Müller, го поема неговият син Hans-Jürgen Müller, който работи в тази компания към допадането на Берлинската стена, когато всъщност я напуска, но после продължава през 90-те години на собствени начала. И всъщност мисля, че самобръсначките се появяват, не можа да разбера точно кога почват да правят самобръсначки. Но тази самобръсначка, забравих да кажа, извинете. Mule, какво значи Mule? Mule значи мелничар. И всъщност за това го има и това лого на мелница, в смисъл на перките на мелницата. Ако някой не знае, аз не знаех, реши да провери и разбрах. Та тази самобръсначка, Mule R89, сега ще я покажа по-подробно. Това, което аз успях да прочета, е, че е създадена през 2008 година от Андреас Мюля и Нил Джагър, който е англичанин съответно. Много често може да срещнете, не често, но има Edwin Jagger R89 и Mule R89, където главите са абсолютно едни и същи, защото тези двама човека се е създали. А дръжката просто е по-различна при двата модела. Това е самобръсначката, не е с много дълга дръжка. Тежестта мисля, че беше, мерихме в моят приятел, мисля, че беше 60 и няколко грама, ще излъжа. Мисля, че ще сложа под самото видео информация, допълнителна. Това е самобръсначка от 3 части. Повечето от вас знаят, но все пак аз съм дължен да кажа. 3 части с затворен гребен и заедно с Меркур 34C се води така, едни от основните и най-популярни самобръсначки за хора, които те първо започват в това хоби. Сапунът казах кой ще е Midnight Stag. Четката е тази, тя ми е една, която ползвам главно. DS Cosmetics. Изкуствен косъм, изключително мека, изключително приятна за ползване, не изисква никаква поддръжка.
Аз съм лично съм изключително доволен. Така. А, нощчето. Нощчето е жилет Наset, което ще му бъде, мисля, трето или четвърто ползване. Нямам идея, честно казвам, не съм ги следил. Очаквам си поръчката от 100 бройки в Пловдив. Тя ще пише, че е пристигнал от AliExpress. Намерих страхотна делавера за $11. Като се прибера утре в Пловдив, ще отида до почтата и ще видя пристигнал ли, не е ли пристигнал. Така, едно по едно. Да намокрим лицето и да започваме. Предупреждавам, както последния клип, който е неофициален, предполагам и този ще бъде доста дълъг. Но с всичкото обяснение и разпенването предполагам, че е неизбежно. Така, да покажем сапуна. Chiseled Face компанията е установена в 2013 година. Ron Weep, американец в Калифорния. Няма нещо особено друго за историята. Той самия казва, че се е хванал с това хобби, много му е харесало, но не е бил много доволен с сапуните, които са били предлагани, и решил да си направи собствени сапуни. И така е направил. Имат доста избори. Това така изглежда самият сапун отвътре, кафяв е. И е един от най-силният сапун, който съм ползвал някога. Нотките на миризма. Кожа, бензин, дим и дърво. Това са основните. Изключително тежък сапун, не е за всеки. Повечето хора не го харесват. И примерно като си ползвам балсамът, който е същият като това в Пловдив, майка ми винаги от другата стая ми казва: защо мирише на бък, или какво си ползвал пак, защо, какво е изгоряло. Винаги се встрещава. Повечето хора имат негативна реакция, но мен лично много ми хареса. Аз го взех малко като майтап, защото нотките са изключително абсурдни, но взе, че много ми хареса. Васил Кацаров, член от групата, Счетка и Бръснач, също го е пробвал, аз съм му дал и него също много му харесва. Така че ще видим. Сапунът е качествен, предлага хубава защита, хубаво плъзгане. И така, избърквам с пръст количеството, което ми е нужно. Достатъчно мек е, че да мога да го направя. Мисля, че това е достатъчно количество. Да ни кажа, че може би е малко повече. Да, доста е силен. Ако има десетопална система, предположим, че има такава, за сила на миризмата, бих дал на това 10 от 10, но тъй като не съм пробвал всички сапуни, със сигурност има някои, които са по-тежки. Но да кажем 9 от 10, така показвам. Балсама също е абсолютно 10 от 10, като имайки предвид, че балсам, трайността му е към 7-8 часа, което е доста впечатляващо за балсам. Нямам други такива, повечето балсами безвертряват в рамките на 2-3 часа. Ето четката отново, така изглежда суха, сега ще я намокря. И ще изтръскам. И ще ви покажа как изглежда суха. Така. Ето е, няма особена разлика. Леко спластени изглеждат космите, но това е нормално. Само да наглася чешмата да почне да капе капки, защото аз така си правя своята пяна. С добавяне на капки по капки, много методично. Някой от предишния клип в групата с Четка и Бръснач казах, че много педантично съм подхождал, което не знам дали беше като комплимент, ли го имах правит или не, но аз ще го приема като комплимент. Това ми е купата, аз разпенувам в купа. Та е купа за супа, но няма значение. Просто е голяма и ми е удобно. Така че малко по малко почвам да завъртам четката и да разпендвам пяната. За разлика от предишния клип, където говорих за Le Père Lucien, тук за самият сапун няма какво толкова да се каже. Просто защото самият човек е по-скромен. Аз първоначално исках от него да си поръчам сапуна, както направих с Стърлинг,
но не се получи, защото първоначално си бях взял алкохолен афташейф и тогава не знаех, че алкохолният афташейф не може да се праща от Америка до България. И всъщност после открих, че има други американски сайт, Magar Traders, имат доста по-добри оферти на шипинг, на цената на изпращане, така че просто от тях поръчах с Balsamic. И така, това все още ми е най-любимият сапун като миризма и за ползване, просто всичко е голям кеф. Имам, нали, сапин Фичева Ресино и Стърлинг съм пробвал и Тендербол Бон Стрит, но това все още ми е най-приятният за ползване сапун, макар не толкова приятен за околните, които се възмущават от миризмата му. Така, тук ще има още време да се занимавам с това разпенване, но това е положението. Искам да получа хубава и качествена пяна. Последния път, мисля, че беше 5 минути разпенвах или нещо такова. Доста време аз седнах и го погледнах. Ето го развитието на пяната, как се получава за дадения момент. Този път ще се опитам да не предобря с водата, защото последния път малко повече вода сложих, отколкото трябваше. Така ще се опитам този път да бъда по-прецизен в правенето на своята пяна, за да може в второто минаване и третото минаване да не бъде съвсем разводнена и не че е лошо, но предпочитам да запази гъстотата си пяната. Ето как се развива пяната. Има още работа. Принципно класическото бръзване, някои хора много бързо се оправят, което винаги ме е изумявало. Защото от край време, от както съм почнал, ми отнемо винаги минимум 30 минути и после с почистването на съмбръсначките и така нататък. Та съм се изумявал някои хора как за 5 минути се оправят, просто не мога. Може би защото съм прекалено взискателен към качеството и дълбочината на бръсването, което искам да направя за това. Така става, но винаги го правя, когато имам време и слава богу, все още имам достатъчно време за такива неща. Не съм пришпорен от други неща. Очевидно и мога да си позволя да правя среднощни бръснения, което не на всеки човек му се отдава. Защото някои хора ходят на работа. Не че аз не ходя на работа, просто графика ми е малко по-различен. Така че да видим как за сега. Доста кремово, доста мазно, как може да се види. Но за да не го предобря, ще сложа само още две капки. Този път не ги броя капките, в предишното видео броях капките. Но мисля, че съм някъде към 15, ако не греша нещо от този сорт. Още 2-3 капки и ще спра. Този път ще спра. Пък ако стане суха, стане суха. Но мисля, че е добре. Изглежда добре, доволен съм. И се надявам да стане хубаво бръсне. Ух, че гъста пяна. Видя дали ще мога да изваря цялата, че да покажа колко пяна се е получило. Но май няма да мога и тук има още. Та така да. Аз пак ще намокря лицето, защото времето, което ми бе да кажа всички тези неща и да разпеня следния сапун. Мисъх на лицето. Така. Нататък. Ето съм бръсначката. Отново. Ако звуча не толкова енергичен за хората, които гледат второ мое видео,
не звуча толкова енергично, колкото последния път, защото е 2 часа след полунощ. Нормално е хората да са леко отпаднали. Така. Мокри си на ръцете, да не се порежа. Това е и нощчето, жилет Нансет. Аз съм доволен от качеството. Достатъчно остро е, достатъчно много избръсвания държи, защото старото, не старото, другите нощчета, които съм голям фен, са Перо Педри. И те са много хубави, много остри, са идеални за брадата ми, но траят само две бръсвания. Това излиза доста скъпо, имайки предвид, че са доста по-скъпи. И като те се излизат ефтино. Ето е само бръсначката. Така изглежда отстрани. Еднакво стърчи. Немско качество. Дръжката за мен ми идва малко къса, аз харесвам по-дълги дръжки. Но каквото е такова. Хубаво човек да пробва различни неща. Така, да пробваме да сложим пяно върху лицето. Не. Не е станала суха. Мисля, че е добре. Всъщност установих след последното видео, че аз слагам определено количество вода, но след като човек измие лицето, по лицето остава вода. И това, тази вода се смесва с сапуна, който е на четката, и той допълнително се разрежда. Съответно, сега идеята ми е това, което търси да го правя най-дея малко по не толкова хидратирано, за да може когато почне да се нанася върху лицето, допълнителната вода вече да от лицето да станат точни пропорциите. Забравя ли да кажа, че парадата ми е на към 3-4 бръсни, 3-4 дена не бръсне. Така се получи, просто графикът беше такъв и малко ме мързеше, но няма лошо, ще се постараем в Пловдив, който няма да правя клипове, ще се постараем да я пробвам ежедневно как ще се държи. Така, нека да видим как ще бъде и колко ще се порежа, защото не съм свикнал на тази събръсначка. Оставам тежестта на събръсначката да работи. Доста нежна събръсначка. Имайки предвид, че имам твърда и гъста брада, не мога да се оплача от ефикасността. Така че ако изглежда, че нищо не маха, това не е заради събръсначката, а заради брадата ми. Тук в тази част имам няколко пъпки, които може да прокървавят, разранят, но мен това не ме бърка, особено кожата зараства. Не е от най-звучните събръсначки, но дава ясен звуков отговор на това, което бръсне по време на бръснето. Тук откъде почнах? Подстигах се преди няколко дена и гледам, тя жената махна бакенбардите, но те пак ще пораснат, малко високо ми идва, така мога и да го бръсна там, ама не държа особено.
толкова мога да разправям по време на клипа, за да не е скучно. Нямам идея. И за политика няма да говорим, ще избори наскоро, но нямам желание, нямам капацитет, така че ще си го спестя. Времето почна да се оправя. Аз бях доста шокиран, честно казвам. От това, че миналата седмица падна сняг. И още повече, точно си бях сменил зимните гуми с летни. Но, слава богу, беше краткотрайно и бързо се стопи, така че беше толкова проблематично. Надявам се да почне пролета малко по малко да проявява по-ясни признаци. Защото зимата си е зима, аз харесвам зима. Но всеки сезон трябва да си ясно проявен. За жалост, за сега съм успял само един приятел да... Този, който ми даде тази съмбръснашка, да... Каква е думата? Да го зарибя в това наше хобби, с което се занимаваме. Първоначално беше скептично настроен. И двамата почнахме с Wilkinson Sort, пластмасовият, който за мен е една ужасна съмбръснашка. Но това е моят опит и изживяване с нея. Почнах с нея и нейните нощите, беше изключително неприятно и гадно, но тъй като и си мислих, викам, това ли е голям ужас. Но съм упорит и принципно много упорит и гледам, като правя нещо да го правя като хората и почнах малко по малко, като за първи минал, нали? На мощака. Али ли, да? Защото съм упорит, почнах малко по малко да чета за всякакви сапуни, съмбръснашки, ножища. И тъй като съм екстремен човек, не екстремен, не е правилната дума, крайен човек, първият пас готов, не от най-чистите, ще видя сега как къде да мина, защото за контра още не става, прекалено са дебели космите. Не е екстремен, а крайен човек и разбрах, че федър са най-острите ножчета. И си поръчах 100. На сравнително добра цена ги намерих. 66 лева за 100 броя, съответно 6 лева и 60 стотинки на кутийка, което е доста добре, имайки привича. В България ги подават двойно. Та почнах с тях и още с тях вече усетих голяма разлика в този пластмасов Wilkinson Sort. И всъщност осъзнах, че вече има надежда за нещо хубаво и смислено. След това взех китайското копие на Mercure Future, Future или както се пара там. И от тогава вече нещата почнаха сериозно да стават много по-приятни и да се заребявам още повече. И оттам нататък си взех шевет и така нататък и така нататък. Този мой приятел си взе тази съмбръсначка и от тогава си седял с нея. Друга не е искал. Не е изпитвал нужда. Мен ми отне малко повече време, аз с шевет доста да го кара, който все още имам и сигурно ще направя клип с него.
после попаднах на канадска компания. Нова, Хенсън. Ще направя на новия канал, тук. Клипи с... То главно ще бъде с него, то. Това не е мое. Така че тази съпоснашка не е моя, така че... Това е, може би един клип максимум това ще бъде. Да, малко ми е тъпо, че нямам повече приятели, с които да си говоря за това хоби. Но може би с времето мога да заеба и някой друг. На дадения момент това е положението. Един, но и той е зарибен, така че може да си говорим за различни техники. За сапуни той покрай мен и той си взе чизъл от Face Ghost and Barber. И имаме за кого да си общуваме, си правим шейф партията, както аз им викам. Където се събираме и всеки пробва различни продукти на другия, нощчета, сапуни. Та така. А да видим сега. Трето минаване. Те може и четири да станат минаванията. Ще бъда постоянен с този канал. Но предпочитах да е отделен канал от личният ми. Защото, просто защото така да не меся нещата. Аз съм класически музикант и там качвам клипове на произведения, които съм свирил, мои записи и не искам да се мешат нещата. Едното си е едно, другото си е друго. Все пак. А, нещо друго интересно. Тази идната седмица, идните дни, ще имам премеждие до митницата. Защото пристигна пратка от Канада. За жалост не мина метър. И ще трябва да се ходи, да се занимава човек с митнически агенции. Да се плаща ДДС. Но това е положението. Това човек поръча от чужбина продукти, които не са налични в Европа. Няма как да се избегне това. Трябва да видя каква музика ще му сложа на този клип. Ма има време, вие вече ще знаете каква музика, защото той ще почне от началото, то няма да е. Но като говоря това. Не задирай, да? Има и още един пас, какво да се направи. Така. Просувате към остатъци най-трудното. Забръснем, да видим колко ще има успешно. Много внимателно. Къси, нежни движения. Говорейки още по-трудно, ама човек трябва да се адаптира. Ще има още работа.
често допълнително мажа, просто винаги за да има пяна. Защото аз имам изключително нежна кожа. Изключително твърда брада и с което мога да си помогна, си помагам. И тук е добре. Да изпакнем съм бръсначката. Това нощ все още добре се държи аз. Мисля да ги ползвам само до 5 пъти, което за цената си е доста, доста добра. $11 за 5 ползвания на новче. Това прави 500 ползвания за една $11. Тук се бръсни човек всеки ден. Това е за година и половина. Ако не, 2 години. Абе, добре. Другата част. Трима найми да си плаща, да си пътува до Пловдив, документи. Живота продължава. Гледам клипа на 32 минути до сега. Доста се зарадвам, викам си, този клип ще е по-кратък. Таратан си по-кратък, аз съм на никъде реално, врата ми е изобщо дори не минал на контра, аз имам две контри да правя кръжи речи, за да мога хубаво да. Бъде хубав и гладък. Така гладък. Да не си личи изобщо, че някой е имал брада, мен това ми е целта. Когато си бръсне не само да е гладко напипане, ами като натисне човек да е гладко и да няма никакви каквито и да спомени, че е имал брада. И всъщност едно дълбоко BBS бръсне, както го наричат Baby Butt Smooth, ми държи 20 часа, което е доста впечатляващо. Тук май ще има кръв. Ще видим. Доста мека съм бръсначка. Много приятно да се ползвам. Нямам някакви особени притеснения, че нещо ще се порежа или нещо от този сорт. Така че аз още врата не съм го направил, но
Брадата ми расте по изключително крив начин. Винаги ми е било много тегаво. Да се избръсна гладко. Но човек трябва да се адаптира. Изумителното е, че чувствам тази самобръснашка едва ли не по-мека, отколкото моята Hensel самобръснашка, която би трябвало да е включително мека, но тя е много по-ефективна в... Макар много малко ножчето да се подава и да е изключително добре разтопорено. Е много ефективна. Тук е още. И някак се чувствам по-агресивна от тази, която аз лично не го очаквах. Предишния път, като я ползвах тази, казах на моя приятел, викам, тая е по-мека от моята. Което е странно, но хубаво е човек да пробва различни самобръснашки, за да може да придобие представа от това, кое му харесва, кое не му харесва, кое му допада, кое е за неговото лице, кое не е. Как напредваме? 37 минути. Така, да изплакнем. О! Има леко клъцване. Нека. Аз нямам против. След като сложа стипцата на края, няма да е толкова проблем. Остатъчната хозгавост на този сапун е изключително аз. Точно когато човек си, ето като съм го измил хубаво сапуна и усещам, много е мазен, много е приятно. Така. Не остана много, но човекът прави по 50 минавания с толкова количество сапун. Няма как да очаква нещо повече. А пък не искам да изгребвам една лопата, защото не е толкова ефтин, че да правя 20 бръснения с него и да си го поръчвам всеки 2 месеца. Макар да изглежда по-рядка пената, е достатъчно хлъзгава и гъста. Сега не опънем мустака и да видим допълнителната контра за още по-дълбоко бръснение. Нещо тук горе не го хваща съвсем добре, ма. Явно има по-голяма глава от моята, аз съм свикнал с Hensel да стигам без проблем, но нищо. Бях говорил в онзи видеоклип, който няма да бъде на този канал, за специален вид техника на бръснението. Което всъщност се изрява точно това, защото го показах. Минаване с ръката по пяната, дърпане и точно след това водене на самобръсначката след пръстите. Като по този начин си дърпа кожата и космите почват да изтръкват. Напръска камерата, нищо. Почват да изпъкват.
И по този начин става изключително гладко бръснене. Три речи. Все едно се отишва на браснарът и обръсне. Гладко. И много държи, както казах, 20 часа. Без да поникне нищо. То зависи на колко бързо расте човек брадата, но... Моята не е да расте толкова гладно. Трябва да, може ли да се запаса с вицове? Не, всъщност аз вицове знам много. По-скоро може ли да почна да разказвам вицове, че да. Обивам времето, че да не е толкова тегло, когато няма нещо, за което да се говоря. Мога да пробвам сега. Кой да видя, кой от всичките вицове да знам. Тая серия ми харесва. Как се убива син слон? Е как, с пушка за син слон? Той е поредица, не си мислете, че това е само лице. Другото беше... Как се убива... Червен слон. Някой от двата ми си помисли, с пушка за червен слон. Е да, ама не. Биеш го докато ти посинее, и след това огръмваш с пушка за синсон. Как се убива жълт слон? Давам ми време за размисъл, докато съм минал. Казваш му мръсен вид, че да почервене от срам. След това убиеш докато не посинее. И след това го кръмваш пускай да си на слона. А знаете ли зелен слон как се убива? Тук е, колкото и да го мислите, няма да сетите, защото пичове, вие къде си ви взяли зелен слон, бе? Какви сте абсурди. Много смешно, нали? Не знам като сложа музиката колко се чува, но моята философия е, че щом се чува рязане, значи не е достатъчно дълбоко. Оооо, грешка. Като минеш по диагонал. Да. Нищо да, аматьорска грешка, страхотно за първия клип. Не ми пречи толкова. И тук една пъпиша се е появил. И това ще се оправи с типцата. Цих да не си отсеча цялата устна, всичко ще е наред.
Калма. Добре. Тук. Някои хора биха казали, че сигурно пръстването ми е малко екстремално, чак до такава педантичност. Но, както съм повтарял, както съм казвал и обичам да повтарям, ще правя нещо, ще го правя като хората. Да изплакне, да нанеса пак малко пяна. Остана още малко. Все още има сапун, да? Което е доста приятно, имайки предвид толкова малко количество, ще се получи толкова много. Така не съм доволен. Да сложа пяна обаче. Ще ми не се плъзга. О! Влязвам сапун в окото. Нещо. Така, какво остава? А, тук е още малко. Така, мисля, че всъщност остава само тази част. Е, че добре. Не щупа. Порва се колко в един час ще поберем. Продолно. Бързо и експедитивно бръснене. Така трябваше да кръста канала. Така. Айде, де. Много мраза. Как трябва да минаваме едно място по 100 000 пъти и все още има. Не мога, никога не мога фана. Ако ни изпусна всичко, няма да съм аз. Като съм ходил в ръцете, така е. Поне за четката, ай се притеснявам, тя е с пластмасова дръжка, така че няма какво да я стане. Вече добра. Така. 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 Добре. Доволен съм. Така. Студената вода. Забравих да спомня, че се бръсна с студена вода. Защото кожата ми не понася толкова. Ще се понася, просто става изключително чувствителна. И
води до много повече раздразнения. Нещо, което правя, тъй тъй още има сапун. Мисля, че го видях и го взех от Кеви Шейвс, шотландец, който казва, просто взимате черпата и стисквате каквото е останало вътре. Взимате и просто измивате лицето хубаво. Така. Добре. Може да се измие, просто последно, все пак е сапун, хубав и качествени, така може да се прояви хубаво колко гладко е бърсенето. Дали сте доволни? Моето е перфектно. Няма косъм никъде, който да иде. Устната гори, защото я порязах. Но утре ще е наред. Сякът сложи стикца, нищо няма да има. Е така хубаво. Да ви спакнем. Идва момент с стипцата. Това е стипцата. Най-проста. Зоя. Дело кристал се води в България. Много често, ако ти иде в България, ти търси стипци. Какво търсиш? Каза ти по-скоро дело кристал или кристал по стиплотене. И по-скоро ще намерите това, което търсите. И избягвайте те прорасъл, тези, които са насочени към специализирани за бръсене, защото са абсолютно същите като това, просто много по-скъпи. Бръс от към... Има реакция. Аз не съм и очаквал друга с бръснене без каквото и да е щипане по този начин. Няма. Дали защото търси изключително дълбочина или защото кожата ми е много... Нежна. Не знам, но това е факта. Хубаво открит цеп на вкусната. Това, което аз може би се чудите, че много мазах с типцата, целта ми е просто да мажа, докато не спре да щипе. В момента, в който спре да щипе, изчаквам някакви 15 секунди. Нещо от този сорт. 15 секунди до 30,5 минута. Хубаво да попи и след това е сплаквал. Да, горенето спря. Вкуса на стипца не е от най-приятните, ако ви влезе в устата. Но ни е болка за умиране. Така, измираме стипцата. Оставяме на стъпни. Докато това попие малко, ще взема момент да изплакна четката, да изплакна купата, аз допълнително после, след като приключа клипа, ще си ги оправя. Така, да изплакнем пак и сетко, да махнем стипцата. Това е хубаво, гладко бръснене с минимални поражения. Тук едно пъпчеща се е появило, което ще изчезне. Да изсъхнем с кърпата и сушим. Балсам и Aftershave няма да ми видите да ползвам в това видео, може би в който иде от клиповете. Защото просто аз изчаквам хубаво да ми съхне кожата на лицето, кожата на ръцете, за да може балсамът или автър, който иде, хубаво-хубаво да попие, а не да се размива, защото в момента, в който има допир с... Тук съм намърсил, а нищо. В момента, в който има допир с... Вода се размива и не е палва за мен. Лично не е толкова ползотворно. Гледам да е максимално чисто. И в чистено смисъл, че да си е балсамо-балсамо. Еми то това да е колко? 55 минути. Чиста работа. Но, както казах, имам времето, мога да си го позволя. Приятно ми е всеки път. И така, евентуално още един клип мога да направя с тази съмбръснач, като се върна в София следващата, по-другата седмица. Но, за днес, Mille R89 с нощи жилет насет.
четка DS Cosmetics, изкуствен косъм и Chiseled Face Midnight Stag, тематично за времето, което се бръсна. Ако някой е оцелял до дадения момент и изгледа целия клип, искрените ви поздравления и благодаря за вниманието. И какво да кажа? До нови срещи, до нови бръснения, не карайте пили, това е важно. И ще се видим пак. От мен, чао!